Доктор Михайлов отговаря на вашите въпроси. Какво бихте ми препоръчали за цялостно регенериране на кожата, когато имам леки пори, белези от акне, липса на блясък и свежест? За да регенерирате кожата си, няма универсален вариант. Поради тази причина консултацията с дерматолог е едно от първите неща, които трябва да направите. Препоръки, които давам на моите пациенти, които искат да регенерират кожата си, в зависимост спрямо тяхното индивидуална нужда и състояние, са CO2 лазер, химически пилинг, PRP, бустери и мезотерапии. Всичките тези процедури влияят върху по-повърхностния слой на самата кожа и водят до регенерация. Като CO2 лазера води до излющване на повърхностния слой на самата кожа и води до обновяването му. Химическите пилинги имат аналогичен ефект, но аз винаги залагам повече на CO2 лазера. Бустерите и PRP процедурите са процедури, които водят до хидратация и подобряване на текстурата на самата кожа. Това води до сияйност на самата кожа. А пък мезотерапите ги използваме при по-класически случаи, когато имаме акне или пък други състояния, които искаме леко да освежим самата кожа. Но индивидуалният подход в дерматологията е много важен. Затова вашият лекар трябва да отговори на вашите конкретни нужди след преглед.